Здравейте! Аз съм управителя на Селинстрой, всичко за покрива. В момента започваме лично за мен изключително интересен проект. Това е нова къща, направена, завършена фасада и покрив. Но за съжаление покрива трябва да го ремонтираме и да го направим наново. На какво се дължи това? Факторите са много. Значи, на първо място, като тръгнем от това, че чисто конструктивно в самото начало къщата няма прав ъгъл, няма равни страни. Значи, покрива е двускатов, като от едната страна и от другата страна размерите бягат по 20-30 см, правите ъгли бягат по 20-30 см. Това е вече за визуалния вид. В момента покрива, макар че е с метални керемиди, макар че има някаква мембрана сложена отдолу, той тече. Като дори и сега в момента се отсежда на места покрай челните дъски. За съжаление, масова по-голямата част от фирми и майстори слагат дъски, когато се работи с метални керемиди, има преди, слагат дъски, слагат мембрана и директно слагат металните керемиди. За мен това е огромен пропуск. Значи първо, когато сложиш директно върху мембраната, завиваш металните керемиди, самия винт продушва мембраната. Дори да не мине някаква вода, обикновено метала при разлика температура ти прави сериозен конденс. И след като е наранена мембраната, конкретно в случая е наранена, продупчена и не е изведена даже в улука, а в края на челната дъска и водата всичката се стича там. Това е единия проблем. Другия, който е от не по-малко значение, да не кажа, че точно толкова важен, колкото и за да ни тече, това е неправилното вентилиране на покрива. Няма по-хубаво нещо от вентилиране на покрив или вентилирана фасада, няма значение. Затова по принцип се слага контралето, която отделя 2 см, се отделя от мембраната, завива се плътно с види, не спирони. И след това се слагат вече дъски през определено разстояние за метални керемиди, ако и за фалсова обшивка, спрямо наклона, гъстотата на дъските тогава се определя. Тогава вече продукта, в случая, което е направено с метални керемиди, се завива към дъските, а не към мембраната. Другото, което и вече имаме 5 см въздушна възглавница, която по принцип трябва винаги отпред да оставим място, откъдето да влиза студения въздух и през билата да излиза горещия, т.е. така наречената вентилация, и тогава вече температурата никога не става голяма под металните керемиди. Т.е. те се нагряват, но горещия въздух качи 2-3 градуса температурата, почва веднага да излиза и т.е. външният въздух винаги се върти в възглавницата, горе-долу като температура. Сега, от тук нататък какво ще направим ние? Значи първо разваляме, демонтираме металните керемиди. Демонтираме улуците, демонтираме челните дъски, защото вървят малко на зигзаг и така нататък. Слагаме нова мембрана, 150 грама, като препоръчвам да не се ползва по 120 грама. Аз предпочитам да е поне 140-150 грама мембраната винаги, когато работя, защото на фона на средствата, които се влагат в един покрив, значи мембраната не мисля, че се заслужава пестенето на 200-300 лева или евро, няма значение. Но понеже ще изправим и всичко и ще се отворят едни пролуки, тогава ще заработим едни детайли от ламарина, така те да се кажа едни вътрешни первази, ще го обкантим и пак ще стане красиво. И конкретно в случая ще го направим фалцов покрив тип Шлембах. И ще направим нещо много нестандартно. В интерес на истината за първи път ще го изпълняваме, но просто това, което можахме да измислим, е да поставим фалцовия покрив под 45 градусов наклон. По този начин няма значение колко са криви правите ъгли. Покрива винаги ще изглежда перфектно състояние и мисля, че ще стане много красиво и много интересно. На мен също ми е много интересно крайният резултат, който ще получим.
Продължаваме с нашия покрив. Сложили сме мембрана, падопропусклива или дифузна, 150 грама, която е достатъчна. Направили сме двойна скара, която за мен лично е задължителна. Независимо дали ще бъде с керамиди, с метални керамиди, с фалцов покрив тип Шленбах. Няма значение какво ще е, защото едно от най-важните неща е отделянето на летви или дъски от мембраната. По този начин, ако мине вода, конденс, съответно автоматически мембраната е изведена в улука и съответно водата си отива в улука. Другото, което е важното, не по-малко важно от това да е, че правилното вентилиране на покрива. Защото когато имаме двойна скара, имаме въздушна възглавница, съответно оставяме 2 см в долния край на улуците, от което ще влиза студения въздух, а съответно като се нагрее покрива, топлия въздух конкретно на този покрив ще излиза през билото, като при монтажа на фалса ще оставим 10 на см разстояние. Отгоре ще сложим така една мрежа против птици, пчели, стършели, всичко останало, но това ще позволи съответно на горещия въздух да излиза по най-бързия начин. Тоест, температурата, която е външната, значи вътре не би трябвало да е повече под ламарината, повече от няколко градуса, защото веднага ще излиза и въздуха ще циркулира. Най-добрата изолация е въздушната възглавница. Ще ви покажа, сме поставили навсякъде челни дъски отпред, отстрани по калканите. Всичките са облечени със същия цвят ламарина, какъвто ще бъдат улуците и самия покрив. Сега монтираме в момента безшевните улуци. Всичко е 70-16 мат. След монтажа на безшевните улуци ще монтираме съответно надулушни поли. И понеже тук, пак казвам, тук ще бъде, може би, поне аз не съм виждал в България фалцов покрив монтиран по този начин, по който ще монтираме ние, който ще бъде под наклон почти 45 градуса. И при този наклон ще се получава едно допълнително отклоняване в единия край на всеки един скат. Съответно, при този ще бъде от тази страна, при другия ще бъде от другата страна. И затова там ще измислим измислили сме го и ще монтираме едно специфично допълнително скрита улама или скрито улук, който няма да се вижда, но съответно водата, която се стича в детайлите горе-долу от този край нагоре, съответно ще отива в тази скрита улама и съответно ще бъде отводнявана в улука. Интересно ще бъде, на мен ми е интересно накрая какво ще получим. Здравейте отново, приятели! В момента сме успели да направим половината от покрива, т.е. един скат, той е доскатов покрив. И тъй като правим най-якия покрив, фалцов покрив, ако го правим стандартно, трябва да тръгнем с конус, да завършим с конус и няма да изглежда готино. И това, което измислих, да поставим фалцовия покрив под 45 градуса. Това в интерес на истината за първи път го изпълнявам. Не съм го виждал никъде другаде. Страхотна играчка, в пъти повече работа, всичко е на конус, всичко трябва да се среже до милиметър, да се подгъни, полити, да се закопче и се чака и така нататък. И тъй като тръгваме от дясно наляво, съответно фалца естествено го поставим по посока на водата да захлюпи, да не е обратна застъпката. И в случая водата имаме един участък, който се отклонява в страни. И за това сме измислили една скрита улама. Това няма да е видимо всичкото. Накрая ще ви го покажа. Тоест в тия, грубо казвам, около 30 квадрата от този скат, водата, даже няма и толкова, около 18 квадрата от този скат, ще се отводнява в тази улама, която сме извели съответно в улука. От другата страна ще получим абсолютно също, но противоположно от другата страна и едни специфични капаци, които съм ги измислил на 90%. Но като приключим покрива, вече ще ги доизмисля по-кадърно, така че хем да скрия тая улама, в същото време най-вероятно ще направим едно перо с плескане нагоре, за да може пък от този капак да ни подлиза настрани. Но като го направим, като го монтираме, ще го видите. Но предполагам, че щом на мен ми хареса, в интерес не съм впечатли този начин на 45 градуса, предполагам, че ще хареса и на вас. И съм убеден, че на много хора ще хареса и ще почнем да практикуваме повече този
45 градусов монтаж, който наистина изглежда уникално. Завършихме нашия сложен проект. Единствено, което се получава в случая в този участък, както виждате, ламарите завършват в края на борда. Там в момента виждате едно закапачване, там имаме една скрита улама, за да мога да излезе водата. Пропорционално от другата страна, на другия скат имаме абсолютно същото, като това е много важно да се изпипа, да се прецени, тъй като събира много вода. Отдолу сме сложили и един стопер под около 45 градуса, да може да спре бързо идваща вода и да я вкара правилно в лука, за да не прехвърля. Като в момента с покрива сме приключили, имаме дребни детайли, които днеска ги приключваме. Лично за мен това е един от най-красивите покриви, които съм правил. Но има, значи, освен че съм се постарал, да речем, че съм майстор, добър и така, и се разбираме от работа, но тук има един много важен фактор. Значи, тук специално клиента, който е доста интелигентен човек, разбира от доста неща, има понятие и хубавото е, че като му обяснявам нещо, ме разбира още от първата приказка. Тук той ми се довери изцяло. И всичко, което съм направил аз, е по мой дизайн и по мой вкус. Тоест, клиента, естествено, ако при това съм му обяснил, че така мисля, така ще го направим и това. И той ми се е доверил изцяло и ми беше дал пълен карт бланш и съответно резултата е на лице.